Госпожо Комитова, как ще коментирате инфлацията при храните? Имам предвид плодовете, зеленчуците. Ще коментирам последния начин. Нашето общество е сковано от два големи проблема – глад и страх. Страха идва от всеобщата несигурност, а глада идва от тази ужасяваща инфлация при храните. За нас от Български възход от много време е важна инфлацията на храните – като много остър проблем, който сега е възникнал и сега трябва да го решаваме. Не инфлацията на апартаментите, яхтите, парфюмите, леките коли и така нататък. Всеобщата инфлация. Затова считаме, че това е проблема на проблемите, който касае всички български граждани в момента и който сега и веднага трябва да се решава, защото ние сме най-бедната държава в Европа. Поскъпването на храните довежда до там, че много български граждани да гладуват. Знаете пенсиите на пенсионерите колко са ниски, знаеме за работещите бедни, знаеме за социално незащитени слоеве, хора в неравностойно положение и така нататък. Всичките тези хора гладуват при това ужасяващо поскъпване на храните. Много се надявам този проблем да го няма след няколко години, както го нямаше преди 5 години. Затова смятам, че сега и веднага трябва да се решава проблема. А как трябва да се решава? Първо трябва да има непримирима борба с спекулата, с картелите и с монополите. В нашата държава, ще се съгласите с мен, че от години не сме виждали някой да разкрие картели, или да говори за монополи, или да се бори с спекулата. Спекулата са нерегламентирани търговски практики, които не са картел, не са монопол, но по някакъв начин повишават цените, като се възползват от ситуацията, в която сме изпаднали без да искаме. Органите, които се занимават с това, Комисията за защита на конкуренцията, Комисията за защита на потребителите, са комисии към Министерския съвет, Икономическа полиция. Всички тези органи ние ги издържаме с вас през бюджета. Те трябва да си гледат работата много сериозно, много отговорно, ако трябва да се подменят целите тези комисии, за да могат да се справят с проблемите, които са при нас. Защото се получава следния феномен. В българската икономика никога не сме разкривали спекула. Не говоря, че днес имаме поскъпване на храните. В предишни периоди не са разкривани такива събития. Знаете, преди години се повдигна темата с ниското качество на европейски продукти, които за България са с едно качество, в Европа са с друго. Известни марки и продукти. От това не последваха никакви санкции. Ние не сме втора категория европейци. Първо. Второ, имало е проверки за картели, винаги е завършвало с констатацията, че в България няма картели. А също така няма и монополи. Извинявайте, спекулата, картелите и монополите са неразделна част на пазарните икономики. Сега възниква въпроса. Ние в пазарна икономика ли сме или не сме? След като при нас ги няма тези три елемента, значи нещо не е наред. И истината е, че пазарната икономика при нас е страхотно изкривена. Убита е конкуренцията и оттам спекулата, картелите и монополите цъфтат. Затова те ни продават хранителните продукти на толкова високи цени. Ако имаше повече конкуренция, нямаше да стигаме до такива скъпи храни. Това е краткосрочното решение. Проверки, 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 разбиване на преследване на спекула, разбиване на картели и на монополи. Дългосрочното решение е да се върнем обратно към малките семейни фирми, най-вече в земеделието. Защото те много, ние като българи и от партия Български възход смятаме, че трябва нашата трапеза да е изпълнена с български плодове и зеленчуци, с българско мляко, с българско месо, с български млечни продукти, колбаси и така нататък. Ако се благодарение на недалновидната политика в земеделието, която се провеждаше години наред, тези производства бяха убити. Така се премахна конкуренцията, така стигнахме до това състояние, в което се намираме днес. А това може да се направи през адекватна земеделска политика. Това означава повече субсидии за плодове, зеленчуци, мляко и месо, съответно и за хранително-вкусова промишленост. България била износител на плодове, зеленчуци, мляко и млечни продукти и меса и консерви, а днес се явяваме нетен вносител. Колкото по-бързо се върнем назад към пазарната икономика в земеделие,
толкова по-бързо ще излезем от този проблем. Затова смятаме, че трябва да се работи в тази посока. Добре, да поговорим малко за сигурността на българските граждани. Как може да се гарантира тя? Имам предвид не само економическа, социална, военна и тази по границата, защото е актуална. Точно така. Освен глада, който ни мъчи в момента като общество, второто нещо, което много тормози българските граждани и бизнеса, това е страха. Страха идва от общата несигурност, в която ние живеем. Тя е икономическа, социална несигурност, енергийна несигурност имаме от миналата година. Имаме и несигурност по границата, имаме и несигурност породена от войната. Това е извънредна ситуация, в която ние сме изпаднали с вас, без да искаме. Не е по наша причина и по наша вина. Затова смятаме, че трябва да работим в тези посоки. Засилване най-вече първо на националната сигурност. А тя има два елемента. Засилване на сигурността по границата, това е много важно и за Бургаския регион, и за държавата България, и за Европейския съюз. Границата, която се намира тук в Бургаска област, трябва да се засили по отношение на подобряване на техническото съоръжение, на физическата преграда, наречена ограда, като се поддържа, като се ремонтира, като се отстраняват щетите, които са настъпили по нея, чрез засилване на човешкото присъствие там и не на последно място, чрез допълнителни технически средства, видеонаблюдение, камери, сензори и прочие, които да помагат на човешкия фактор, така че това съоръжение да не бъде преодолявано. В момента това все още не е направено. Ние ще работим в тази посока. Този въпрос трябва да се реши, тъй като това ще доведе повече сигурност. Ще спре мигрантския натиск върху нашата граница, който е натиск върху България, съответно и върху Европейския съюз. Затова ние много се учудваме защо Европейския съюз не проявява солидарност с нас, когато говорим за защитата на европейска граница. Нищо, че тя се намира в три области на България. В Ямбол, в Бургас и в третата област е Елхово. Защото ние солидарно се борим с мигрантския натиск, показваме солидарност към нашите европейски партньори, а в същото време не виждаме никаква подкрепа от тяхна страна. Дори ни критикуват и ни, така да се каже, не ни подкрепят да влезем в шенгенското пространство, като се оправдават с това, че не овладяваме мигрантския натиск. По отношение на това смятаме, че обратната солидарност на Европейския съюз към България е крайно недостатъчна. Ние трябва да се борим за достойно място в съюзите, в които членуваме като държава, в НАТО и в Европейския съюз. Да си извоюваме това място, за да не стигаме до такива решения. Ние сме солидарни с НАТО и с Европейския съюз, а не получаваме адекватна обратна солидарност и границата е доказателство за това. Още едно доказателство имаме, когато става дума за Шенген. Ние всички имаме интерес да станем част от шенгенското пространство. Но, знаете, две държави ни спряха, Австрия и Холандия, спряха България да стане член на шенгенското пространство, въпреки че отдавна сме изпълнили всички технически критерии. Сега, ние от Български възход в парламента зададохме въпроси към 4 министерства. В България изпълняват ли се с български средства проекти на компании от Австрия и Холандия? Отговорите, които получихме са, че за няколко милиарда проекти се изпълняват в тези две държави с български средства, но въпреки това те пак не проявяват солидарност, европейска солидарност, когато става дума за Шенген. Първата тема с несигурността по границата, според мен, е по-лесно решимата задача, която ние можем да се справим. Пак казвам, подобряване на физическата преграда, наречена ограда, поддръжка в пълната изправност, засилване на човешкото присъствие, засилване на технически, инсталиране на повече технически средства. Втората тема с несигурността, която проистича от войната в Украйна, е доста по-сложна и по-тежка за нас. Ние се намираме в ситуация, в която от една страна трябва да сме солидарни с съюзите, в които членуваме Европейския съюз и НАТО, от друга страна търпим най-големите щети от всички държави в Европейския съюз заради тази война. Щетите, които са видими, с които цялото общество е запознато, са вече в няколко групи.
Първо, трябваше да поемем много сериозен поток бежанци от Украйна. Не казвам, че не трябва да помагаме на тези хора, но това е цена, която ние плащаме, защото цената на войната се плаща и от българите, и от европейците, и от украинците, и от руснаците. Това е ясно и категорично. Това е цена, която ние плащаме. И когато сме най-бедната държава, тази цена за нас става тежка, непосилна. Втората щета, която понесохме, е прекратяването на газовите доставки. Но ние имахме проблеми изобщо на енергоносители. Но когато има война, всички доставки се затрудниха. Не само на петрол и на газ. Затрудниха се доставките, каргостоките, които идваха от другия край на света. Затрудниха се доставките на стоки за бита, за строителството и така нататък, и така нататък. В строителството, например, имаме страшен глад за строителна стомана. Ние доставахме от Украйна, вече търсим други пазари. Всички тези затруднени доставки, защото пътя на войната попречи, войната попречи на пътя на доставките, нанесеха втора щета в нашата икономика. Третата щета, която е много видима от миналото лято, украинското жито, влезе на българския пазар и удари много силно българските зърнопроизводители. Това е щета за български фирми, следователно за български граждани и за българската държава. Имаме щета в Бургаския регион, понасяме много тежка щета, удар по туризма. Не може държава, която е толкова близко до войната, да бъде привлекателна за туризма. Винаги остават някакви съмнения какво ще се случи специално говоря за морския туризъм. В Варненска област, в Бургаска област, туризмът също по някакъв начин понася удари. Но има и невидими щети, които са свързани с замърсяването на водите и на въздуха. Благодарение на това, че в Украйна всеки ден се стреля, въздухът се замърсява с тежки метали. Оттам нататък следват преобладаващите североизточни ветрове, които отвеждат тези тежки метали към България, повтарям, не към Украйна. Доказателство, примера с Чернобил. Аварията в Чернобил засегна най-силно България, дори не засегна Румъния, за благодарение на преобладаващите североизточни ветрове. Следователно, при нас вече идва замърсяване по въздуха с тежки метали. Същото замърсяване пристига и през водите на Черно море. Трите реки на Украйна, Днепър, Днестър и Южен Дък, които се вливат в Черно море, също са носители на тежки метали. Доказателство за това е, че тази есен нашето море гъмжеше от паламут. Този паламут дойде от северните води, от северната част на Черно море. Той избяга от замърсените води с тежки метали. Така че тези щети, които ние понасяме, е крайно време да говорим за тях, да имаме, да настояваме пред Европейския съюз, пред съюзите, с които бяхме солидарни, НАТО и Европейския съюз, да ни помогнат да се справяме с тези щети, защото все пак ние сме най-бедната държава в Европейския съюз. Така е, безспорно е така. Добре, на вечерието на поредните избори, умори ли се българинът от това, да, от изборите? Да, българските граждани са уморени от това да правят избори. Да не казвам уморени, ще използвам една много неблагоприятна дума. На тях им е втръснало да правят избори. Защото и в живота е така. Когато си облечете любимата рокля 100 пъти, после повече не можете да я гледате. Когато изядете любимото си ядене 100 пъти, повече не ви се яде това ядене. Същото и с изборите. На гражданите им омръзна да правят избори, да се всеки път да имат надежда, че живота на гражданите ще се подобри, а условията за бизнес ще станат по-облегчени и всеки път нищо да не се случва. Затова ние се намираме в тежка политическа криза. От една страна, представителите на политическите партии не могат да покажат капацитет за справяне с проблемите, които гражданите очакват. Очакват капацитет, политически капацитет, говоря, за справяне с проблемите на обществото, които сега и днес неотложни. Разбира се, има и дългосрочни проблеми. В тях попадат демографската криза, здравеопазването, образованието. Нас ви говорих за проблемите, които са най-спешните. А политиците от своя страна трябва да показват способности, че могат да решават тези проблеми. Когато го няма това наличие на способности за решаване на проблеми, гражданите и бизнес и българския бизнес се обезверяват и стават апатични към изборите. В този тон време ли е партиите да се обединят за доброто на българите и за България?
категорично при този парламент, който е раздробен от, няма значение дали са 4, 5, 6 или 7 партии. Няма значение дори кои са вътре партиите в този парламент. Важно е партиите се обединят по 2-3 национални приоритета. Според нас, 2 краткосрочни приоритета. Инфлацията при храните и несигурността по границата, от която идва от войната с Украина. Това са краткосрочните приоритети, които трябва да се решават сега и веднага. И се надявам след 5 години да не говорим за тези приоритети. И по един дългосрочен приоритет. Това е демографската криза, която е свързана с образование и с здравеопазване. Защото за мен няма значение вие с какви убеждения сте. И аз искам да ям български домати с хубаво качество и на ниска цена. И вие искате да ядете, съм сигурна, без да сте ми го казали, български домати с хубаво качество и на ниска цена. Това, което конкуренцията, което на корупцията убива България, е конкуренцията. При корупцията се получават стоки на по-висока цена и с по-ниско качество. При конкуренцията процесът е обратен. Цената се понижава, а качеството се подобрява. Затова твърда, че няма конкуренция благодарение на управление, което сме имали до тук. Така че партиите би след национално, очакват национално отговорно поведение от политиците. Ние от Български възход сме винаги поставяме в центъра на нашите решения гражданите и българския бизнес. Над тях поставяме националния интерес. И когато съберем тези три компонента в едно, за нас решенията са лесни. Ние обичаме и американците, и руснаците, и украинците, и европейците, но най-много обичаме нас си. Затова на първо място поставяме българите, българския бизнес и България. На финал искам да ви попитам, какви хора намериха място в листата на Български възход за бургаски многонации? В листите на Български възход намериха хора, място намериха хора, които имат професии, които обичат България, обичат мястото, където живеят и работят. Специално бургаската листа, аз мога да по определен начин да бъда наречена парашутистка, въпреки че аз съм живяла и съм учила в този град. Но всички останали хора, които са в нашата листа, живеят и работят в този град. Имаме много млади хора, които си гледат тук семействата, раждат деца, борят се за своя бизнес, борят се за своите семейства. Това е нашата таргет група. Хора, които милеят за България, които искат тук да живеят, тук да работят, тук да създават поминък, тук да създават имущество, тук да правят бизнес, тук да правят деца. Това са българите, които въпреки трудностите остават да живеят в нашата държава, милеят за нашата държава и искат тя да се развива към по-добро. Затова ние имаме хора от най-различни процеси, на професии, от различни възрастови граници, 70 годишни, 60 годишни, 50 годишни, 40 годишни, 30 годишни хора имаме в листата. Но всичките те ги обединява националния интерес. Те си обичат държавата. И смятам, че те ще работят за своята държава. Какво да призовем гласоподавателите на втори? Призоваваме всички български гласоподаватели, първо, въпреки трудностите, в които живеем, да отидат до урните и да гласуват. Колкото повече българи гласуват, толкова повече парламентът ще представлява нашето общество, защото в последното народно събрание една трета от българите бяха представени. И съответно, този парламент не е достатъчно легитимен, за да взема решения. Две трети от българите не са представени там. Първото условие за това е, призовавам всички да гласуват. Втората ми молба е към тях, ако споделят ценностите на партия Български възход, да ни подкрепят с номер 15 в интегралната бюлетина. Благодаря ви, успех ви пожелавам. И аз ви благодаря.